Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Връщаме се в залата на Първа езикова гимназия, където току-що прозвуча и първия селински сигнал на второто полувреме от най-интересният двобой на 16-тия кръг на мъжкото ни хандбално първенство между отборите на Спартак Варна и Чардафон Габрово, които се оттеглиха на почивката при резултат 11-12. Аз съм Красимир Николов. Надявам се в следващите 30 минути двата отбора да ни представят най-доброто от родната хандбална действителност. Добро начало за Чардафон, които отбелязаха 6 безответни попадения. Постепенно Спартак успя да се върне в матча и намали пасива си до само едно попадение. Да видим сега обаче. Всичко започва от начало в тази втора част. Веднага следва и първото попадение в нея на Димитър Стоянов. Негов първи гол в двобоя, забележите едва сега. И Спартак за първи път от началото на двобоя изравнява резултата. Домакините от Варна изцяло в син спортен екип. На вратата с номер 12 Ерсин Хюсейн. Пред него с 3 Йордан Попов. С 9 Даниел Ангелов. 10 Георги Стоянов. 11 Димитър Стоянов. 14 Владимир Няголов и с номер 27 Живко Димов. Гостите от Чардафон Габрово в черно и зелено. На вратата Слав Колев с номер 1. Пред него играещия капитан и треньор на отбора Христо Йорданов. С номер 15 Марио Янчев. 14 сега в атака виждате Пламен Петков. С 3 е Георги Николов. Останалите, с които започват това второ полувреме, с номер 10 Пламен Дедев и с номер 6 Мирослав Денче. Две промени направо Христо Йорданов в сравнение с стартовата си седмица. Не успяха обаче тук да се възползват по най-добрия начин. Сега и Спартак се отказа от бързо нападение. Явно позиционно ще се бори битката в този много важен за двата отбора матч, но доста по-жизнено важен е за отбора на Спартак, тъй като във временното класиране варненци са на пета позиция и при успех днес ще успеят да изместят Пирин от четвъртото място, който по-рано от днес загуби. Добро изпълнение сега. И Спартак за първи път от началото на двобоя повежда в резултата. Това красиво изпълнение на хамбалиста в спортен екип. Веднага Пламен Петков се опита сега. Добре затворен тук от Димов и Йордан Попов. Няма и агресията или хъса, с който започнаха матча хамбалистите на Чардафон. Отстъпиха инициативата и виждате, вече са догонващи в резултата, макар и само с едно попадение. Добро начало за варненския тим в началото на това второ полувреме. За тези от вас, които по-късно са включили своите телевизори, ще припомня, че по-рано днес шампион е носител на купата Локомотив. Сега обаче да отбележим този страхотен изстрел на Пламен Петков и градата бе последен помощник на Ерсин Хюсейн. Локомотив Варна днес по-рано победи Пирин Гоце Делчев с 38-22, а в тази зала Добруджан отигра 8 с 35-31. Уберите лидер начало Локомотив, Добруджан на второ място, Чардафон е трети. Сега отново добро изпълнение на случая на Стоянов и той бележи втория си гол от началото на двобоя. Прави резултата 14-12 за домакините от Морската столица. Завършвам класирането. Втори Добруджа, трети Чардафон. Четвърти до момента е Пирин с 20 точки. Следва Спартак с 19 и при успех в този двобой ще се върне отново в топ 4. Голяма битка за тези три места между четирите отбора. Добруджа, Чардафон, Спартак и Пирин. Пламен Петков отново с този път е точен. Не се отказа. Бележи петия си гол от началото на двобоя и прониза вратаря Ерсин Хюсейн. Прави резултата 14-13. Сега избързаха като че ли домакините. Не се разбра точно какво искаше да направят. 5 минути от началото на това второ полувреме. С
сарийски сигнал, 9 метро хвърляне или 2-минутно устраняване сега на Георги Стоянов. Не веднъж сме си говорили с вас, че гори в играта младия Георги Стоянов и това някой път му изиграва лоша шега. Сега остави се оборници си човек по-малко и да видим дали ще се възползва от това съперника. Отново План Бятков върви му днес. Двобоя бележи 6-я си гол и изравнява резултата 14 на 14. Бързо успяха. Да се възползват гостите от чистеното си преимущество на терена. Смяна Владимир Няголов. За мен е Димитър Стоянов. Опитва се Весени Станков, наставникът на варненци, с всички възможни позволени средства да наклони везните в своя полза. Сега и президента Росен Добрев на домакините обяснява нещо на Димитър Стоянов. Така много емоции на скамейката на варненския тим. Вероятно чрез Йордан Попов ще завършат сега атаката си или Живко Димов. Не, този път ме изненадаха и в крайна сметка Няголов реши да стреля, не успя. Възможно сега отлично по крилото и по диагонала. Младият Мирослав Денчев отбелязва първия си гол и отново извежда Чардафон напред. Така че виждате каква воринба в резултата. По времето започна с гол аванс за Чардафон, след това Спартак дръпна напред и сега отново габровци с гол аванс. 15 на 14. Наистина напълно равностойни са тези два отбора и съвсем малки грешки накланят везните в ползата на единия, на другия отбор. Много хубав изстрел на Йордан Попов, обаче секунда преди това продължа сарийски сигнал. Сега той ще седне на скамейката си. Голът няма да промени статуквото на таблото. 14 на 15, но имат възможности варненци да завършат сега тази своя атака, да материализират разиграването си. Живко Димов очакваше пас по дясното крило. Георги Стоянов реши да изненада Славко Лев. Внимаваше опитния страж на габровци. Сега отново възможност за Чардафон. Христо Йорданов добре блокиран там от Няголов. Липса на концентрация за част от секундата и виждате, веднага се отразява това на таблото. Пламен Дерев, добра игра на Хюсин. Усетите сега възможност за контратака. Трима на един са. Прекрасно изпълнение. Тук Няголов пропусна невероятно. Сам срещу Слав Колев занимариха защитите. Добро изпълнение сега. Гол на Пламен Дедев. 16-ти. Преди това отново сирийски нал. Веселин Станков се ядосва. Доста бурни минути в залата на първа езикова гимназия. И трима на един Спартак пропуснаха да изравнят резултата. Секунда след това бяха наказани от Пламен Дедев. Виждате сега доброто изпълнение на Георги Стоянов. Ето тук сега виждаме пък гола на четвъртия гол на Пламен Петков. Отново Петков с номер 14 успя да намери пролука. Два бързи негови гола. Тайм-аут за Спартак. Да видим Веселин Станков сега как ще успее. Добра намеса тук. Разтегна се Слав Колев. Попадението на младия Янчев. Ето това е атаката, при която не обезпокоява Няголов, остана сам срещу Слав Колев и по-лесното бе да го преодолее в случая, но не успя и в ответната атака Пламен Дерев с първия си гол дава аванс на Чардафон 16 на 14. Доста нерви до момента изкъби наставникът на домакините. Попов отбелязва
поредното си попадение, 15 на 16. Гол за гол върви резултата. Интригата сигурно ще остане до последните секунди. Както винаги се получава между тези два отбора, здрав сблъсък, захапват се и който направи по-малко грешки и реализира по-голяма част от създадените положения. Сега добра намеса на Ерчун Хюсин след изненаващия шут на капитана, играещ треньор на Чордафон Христо Йорданов. Възможност за Соколите отново да изравнят. Живко Димов се позагуби напоследък. Сега отново Георги Стоянов, хана в крачка Слав Колев. Четвърти негов гол. Отново равенство на таблото. Много хитро изпълнение на Георги Николов, изведе Марио Янчев. Той обеляза третия си гол и Чардафон отново дръпва напред. Надявам се, оставате доволни. Въпреки че, както казахме вече, двата отбора занимариха защитата, разчитат и цяло на фаза атака. Кой обаче ще сгреши. 17 на 17. Тази 40-та минута на добро е 10 от началото на второто полувреме. Атака сега постепенна на Чардафон. Не изневеряват на стила си. Да видим обаче дали ще им стигна физическите сили. Казахме, че с доста кадрови проблеми, само с три резерви са до момента, докато Спартак изборява с доста по-дълга резервна скамейка. Доста се проточи тази атака на габровци. Да не е образдано, сега се отказа да атакуват от полявото крило. Пасив вече е оцелен и мисля, че ако не стреля близките няколко секунди, амбалистите на Чардафон ще пропусне тази възможност. Отново през пилота Марио Янчев. Тук обаче той бе задържан. Не издържаха нервите и не видим сега това 7 метра охвърляне в полза на Чардафон, кой ще изпълни за... На терена се появява Енчо Енчев, втория вратар на Спартак. За мен е Ерсин Хюсин, явно е специалист при дуспите. Да видим сега Георги Николов срещу Енчев. Не спасяемо изпълнение на Георги Николов под градата. Отново Чардафон излиза напред, 18 на 17. Живко Димов, прострелен изстрел. Шести негов гол, отново равенство, 18 на 18. Христо Йорданов сега набра скорост, бе фаулиран там от Георги Стоянов. Имат претенции хамбалистите на Спартак. Йордан Попов сега иска обяснение от рефера Галин Караджов. Той му го дава, но отсъжда и ново 7 метра ухвърляне в полза на Чардафон. Беше близко до ситуацията. Трябва да се доверим на съдиите. Не са доволни. Разбираемо лагеря на домакините. Отново този път Ерсен Хюсин ще се опита да противодейства на Георги Николов и успя. В много важен момент, много добра намеса на Ерсен Хюсин и запазва резултата равен. 18 на 18 и 18 минути до края на този двобой. Надявам се, оставате доволни. Дербито на 16-я кръг на мъжкото ни хандбално първенство между Спартак, Варна и Чардафон, което наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. Винаги са правили много здрави и успоровни сблъсъци тези два отбора. Потвърждават го и днес. Самостоятелна атака на Георги Стоянов. Петия негов гол. Амбицира се. Последните няколко минути напомни за силните си игри. 19 на 18 за Спартак. Имат ли отговор обаче хамбалистите на Чардафон? Да видим дали този пропуснат 7 метров наказателен удар от страна на Георги Николов няма да се окаже и разкомничето на успеха в крайна сметка. Много време до края.
Добър финт сега на Пламен Петков. Оцени са крачки тук и възможност имаха хамбалистите на Спартак. Георги Стоянов отново се понася напред. Избързано сарийски сигнал и Пламен Дерев сега вига ръце. Две минути наказание, да видим кой ще бъде потърпевшия. Не са съгласни. Извинява се сега Дерев на Георги Стоянов, но трябва да напусне терена. Дали пък това няма да е развръзката в днешния двобой. Ядосва се хамбалист с номер 10 в червено-черно. Христо Йорданов. Така знаем, че той също не е от най-спокойните играещи треньори. За момента запазва присъствие на духа. Живко Димов срещу Николай Цветков. Битка един на един. А Енчо Енчев също за мен е Ерсин Хюсин на вратата на Спартак. Да видим сега обаче Живко Димов дали ще увеличи аванса на домакините, които могат да победят за първи път в началото на двобоя с 2 гола. Димов без проблеми реализира. Седми негов гол, 20 на 18 за Спартак. Много важен момент. Да не забравяме, че в момента 2 минути човек по-малко играят хамбалистите на Чардафон. Едва ли ще се опита да се творят някоя комбинация. Естествено ще опита да спечелят обаче доста секунди, за да може техният съотборник да се завърне в игра. Марио Янчев сега залъгващо движение към Петков. Най-вероятно отново той ще се нагърби с завършващия удар. Не е през центъра тук и добра намеса отново на младия Мирослав Денчев. Втори негов гол и с човек по-малко. Чардафон отново връща интригата. 20 на 19. Избърза сега Димитър Стоянов да изпълни началното хвърляне. В средата сме на това второ полувреме. Наистина би трябвало да сме доволни от успорвания развой на тази среща. Чувате малобърната, но много гласовита агитка на габровци. Георги Стоянов развихли си през това второ полувреме. Шести негов гол, 21 на 19. Когато е спокоен и максимално концентриран, и ние удържим буквално. Много добър отскок, набира се добре и не оставя почти никакъв шанс на противниковия страж. Притъпи се малко остротата в атаките на Чардафон. Отново Марио Янчев сега и влезде Енчо Енчев, показва рефлекс. Поне на вратарския пост няма какво да се притесняват. Стабилен Ерсин Хюсин, добър Енчо Енчев и млада надежда в лицето на Николай Петров. Георги Стоянов отново тръгна да играе индивидуално. Някой път забравя, че хандбол е колективен спорт. И не взима най-правилните решения, но пък когато го направи, видяхте преди малко, не спасяемо за Николай Цветков, който се задържа на вратата. Сега малко остана Янчев да открадне топката. Много технично изпълнение на Димитър Николов. И 22 на 19 за първи път от началото на двобоя. Домакините от Спартак повеждат с 3 попадения. Прекалено много време до края, за да правим някакви генерални изводи, но определено варненският тим е по-активен. Сега Христо Йорданов отново запомни за себе си. Третия негов гол, 22 на 20. Обаче обелязваме отново добра игра през центъра на пилота. Димитър Стоянов, четвърти негов гол, 23 на 20.
Димитър Стоянов сега признава си, високо вдигната ръка, нарушение. Пламен Дедев сега се опитва да се уточнят. 7 метра отвърне, полза на Чардафон. Марио Янчев срещу Енчо Енчев. Много важен момент. Точен е Янчев, четвърти гол за него. 23-21. Нито един от двата отбора не може да се откъсне с повече от 2 или 3 гола разлика. Сега карамбол там, рикошет и в крайна сметка топката не попада в мрежата. Дедев. Георги Николов е сам на лявото крило. Не го забелязват неговите съборници. Вече в пълен състав е и състава на Чардафон. Доста пребързано изпълнение, но пък отлична добавка на Марио Янчев. Пети негов гол. И разликата вече е само един гол. 23-22. Посъбудиха се малко от летаргията хамбалистите на Чардафон. Най-вече благодарение на Янчев и на Пламен Петков. Живко Димов сега хвана в крачка Николай Цветков. Бележи 8-я си гол, 24-22 за Спартак. Хамбалистът с номер 27 в синьове до момента най-добрият реализатор на терена. Дерев се разколеба какво точно да направи, за части от секундата му бе отнета топката. Успя да се я върне Христо Йорданов сега. Пламен Петков опита хълбочен изстрел през човек. Добра реакция на Йордан Попов. Блокира изстрела му. 10 минути до края на тази интересна среща. Спартак Варна срещу Чардафон. Гарбал от 24-22. Сега отлична атака пред центъра и отново Марио Янчев. Точен, бележи 6-ти гол. Намалява разликата 24-23. Само гол преднина за Спартак. Постепенно нападение за домакините от Варна. Се поуплетоха малко в доста дълги комбинации. Сирийски сигнал, 9 метра ухвърнене. Може би отново Георги Стоянов. Виждам, че Веселин Станков е готов да вземе правото си на прекъсване. Възможно сега по крилото Гредата е помощник тук на стража Николай Цветков. Добро изпълнение на Христо Йорданов и резултата вече е равен 24-24. Успяха да изравнят хамбалистите на Чардафон след попадението на играещия си треньор. Смяна, завършва се Йордан Попов, отказа се да вземе тайм-аут Веселин Станков. Заключителни 10 минути, които, както виждате, се играе гол за гол и всяко попадение може да се окаже решаващо за крайният изход. Лов шут, но покрай очертанията на вратата. И възможност за Чардафон след доста време да поведе отново. След слабо начало на втората част успяха да върнат тук добрия си ритъм. Камбалистите от Габрово и отново са в играта. Христо Йорданов сега пред центъра. Малко трудно там също мощните Йордан Попов и Димитър Стоянов да пробие. 9 метра отвърване за гостуващия тим.
Интересно защо не играят с лявото крило. Ето чак сега бе намерен Георги Николов. Грешен пас и възможност Йордан Попов пресече сега към Георги Стоянов. Възможност за Живко Димов. Избързаха ли? Не. Живко Димов е неудържим днес. Деветия негов гол. Прави резултата 25 на 24 за Соколите. Блокиран бе ударът на Христо Йорданов. Съдийски сигнал. Георги Стоянов сега иска обяснение от рефера Галин Кораджов. 7 метра отхвърляне в полза на гостуващия тим, който ще изпълни Марио Янчев срещу Ерсин Хюсин. Той вече успя да отрази един такъв удар. Сега да видим, не успя този път. Янчев е точен. Седми негов гол, ново равенство, не знам кое поред. 25 на 25. Седем минути до края на тази интересна среща. Наистина и двата отбора дават всичко от себе си. Живко Димов сега. Добра комбинация. Йордан Попов от доста време не се бе разписал противниковата врата. Прави го. 26 на 25 за Спартак. Поизмориха се малко. Като че ли повече хамбарисите от Чардафон, но успяват за сега да поддържат, да отвръщат на огъня. Много добро изпълнение и великолепна реакция на Ерсин Хюсеин. Успя първа мет да отрази топката отново, като че ли фалцирана. Влизаш и от гол линията успя да я изчисти. Порена добра намеса на стража на домакините. Сега обаче Димитър Стоянов не успя да реализира възможност сега за Чардафон. Сам срещу Хюсеин е номер 6 Мирослав Денчев, преодоля го. И поредното равенство. 26 на 26. Отново очакваме драма, както в предишния кръг си спомняте. Този път Веселин Станков взима правото си на прекъсване. 6 минути преди края на двобоя. Предишното си домакинство тук, по-скоро гостуване, символично, тъй като Добруджа имаше разменено гостуване с Спартак Варна. В последните секунди буквално състава от Добрич успя да изтръгне победата с 32 на 31. Опитаха тогава в последния момент варненци да се върнат мача, не успяха. Да видим сега драматичната развръзка, финала на този двобой. Дали ще ги зарадва, тъй като едва ли ще им е приятно за втори път да загубят по този начин. Виждате сега красивото изпълнение на Димитър Николов, макар единствено в неговия актив. Всеки гол е много ценен. Истина, красиви попадения и двата отбора. Сега пивота Димитър Стоянов успя да се промуши и последната дуспа, реализирана от Марио Янчев във вратата на Енчо Янчев. И двамата вратари, които стартираха, бяха заменени. Сега обаче Ерсин Хюсеин се връща на вратата на Спартак. Варници ще притежават топката и възможност за атака. Няма промяна в техния състав. Йордан Попов към Живко Димов. Георги Стоянов сега между трима. Отказа се и правилно постъпи в случая. Нямаше добра позиция за стрелба. Отново той. Задържан за фанелката от Пламен Петков. 9 метра отхвърляне. Живко Димов успя да стреля. Продължава атаката на Спартак. Пасив вече е отсъден. И добра намеса на вратаря Николай Цветков. Нямаха избор, трябваше да стрелят посока към вратата домакините, но добре се намеси. Най-сетне ето и лявото крило на гостите се включва в играта Георги Николов, който бе много активен в началната минута на този двубой, но ако играят с неговите съборници през втората част,
доста време се запази това равенство на електронното табло. 26 на 26. Марио Янчев между двама бележи 8-я си гол и Чардафон повежда 27 на 26. Обелязваме сега попадението на Стоянов. Ново равенство 27 на 27. От двата отбора сега ще нанесе своя удар. Топката е притежание на Чардафон. Дедев към Христо Йорданов. Запазили са сили за финалния штурм камбалистите на Чардафон. Добре разиграха тук и Пламен Петков. Добре се извиси, изненада Ерсун Хесин и Чардафон излиза напред. 28 на 27. Седми гол за Пламен Петков. Даниел Ангелов сега също напомни за себе си. Трети негов гол. Нова равенство. 28 на 28. Непрекъсната гонитба в резултата. Трудно някой от двата тима се откъсва напред и веднага бива застиган. Пламен Дерев сега. Той е с по-свежи сили. Ерсюн Хисин се намисли много добре. Тук Йордан Петров не е съгласен с осъждането на Галин Караджов, но също бихме казали, че и добра позиция имаше реферът и поредното 7 метра ухвърляне е полза на Чардафон, който почти 100% успеваемо, само един път е Ерсюн Хюсейн успя, дали пък сега няма да е втория от отразен удар от 7 метра. Янчев срещу Хюсейн. Точен е Марио Янчев. Девети негов гол. И Чардафон излиза напред. 29 на 28. 2 минути и половина до края на този двубой. Виждам, че е поразпрана фанелката на Димитър Стоянов. Едва ли е, това е най-важното в момента и го вълнува. Целта на Спартак е на първо време да изравни резултата. Живко Димов сега се опитва да го направи. 2 минути наказание ще последва тук към Марио Янчев, топ реализатора на Чардафон, който не е съгласен с това отсъждане, но Галин Караджов, един от двамата съди, е категоричен. Честно преимущество за Спартак почти до края на двобоя. Може би последните няколко секунди ще се върне Янчев на терена. Да видим дали ще се възползват по най-добрия начин. Георги Стоянов. Сега виждате много недоволство. Този път Пламен Дерев. Крайна сметка реферът Младен Белов е точно до ситуацията. Се надяваме, че оцелил по най-добрия начин. Георги Николов фолира, сега Живко Димов продължава атаката на домакините. Георги Стоянов. Изненада Николай Цветков. Бележи 7-я си гол и ново равенство. 29 на 29. Вече последни 90 секунди на този двобой. Тук наистина всеки гол ще се окаже победен за един от двата отбора, а пък защо ли не да приключи наравно този двобой. Напълно равностойни са. Христо Йорданов дали ще поема отговорността. Задържан да е там. Добре блокиран от Димитър Стоянов. Припомняме, че Спартак са човек повече на терена. Христо Йорданов стреля. Ерсюн Хюсейн добре се намеси. Възможност сега за Спартак. За контра не. Отказаха се. Живко Димов. Навлизаме последната минута на двобоя. Сега виждаме указания от щаба на Спартак. Да не бързат. Явно ще играят. Не бърза и не бави обаче ситуацията. Георги Стоянов взривява трибуните тук с 8-я си гол. 30 на 29 за Спартак. 30 секунди до края на двобоя. Габровският тим продължава да е човек по-малко на терена. И много навременен тайм-аут. 29 секунди преди последния серийски сигнал. Отборът на Чардафон ще успокои малко страстите, за да умисли как ще атакува вратата на домакините тези последни секунди. А пък сега Веселин Станков
обяснява на своите играчи как пък да запазят вратата си суха. Всички са вперели поглед към таблото. 29 секунди до края. Марио Янчев сега повторение на неговият пореден точен изстрел от 7 метровата линия. С 9 гола той е най-резултатният в този двобой. Толкова има и Живко Димов. Георги Стоянов е с 8. А Пламен Петков с 7. Това са вторите реализатори в двата отбора. Виждате сега най-красивите моменти и головете най-вече. Както и пропуска тук на Йордан Попов. Да видим кой от двата отбора ще се организира по-добре в тези последни секунди. Повтарям още веднъж, че е много важен матчът за Спартак. При успех, ако успее да задържи още 30 секунди, ще се върне отново в топ 4, като изпревари състава на Пирин и го измести от четвъртото място. А Чардафон дори и при загуба ще остане на третото, но още по-заплетена става ситуацията. Следващия кръг Чардафон ще срещне състава на Пирин. Пореден пряк с блъсък. Ето, подновена играта. Последни секунди. Да видим сега какво ще решат хамбалистите на Чардафон. Предполагам, те същата тактика ще предприемат за атака последните секунди, за да нямат ответен отговор. Пламен Петков между трима. Стреля над вратата. Няма съдийски сигнал. Христо Йорданов сега се опитва да иска обяснение от съдията. Последни секунди и това може би бе всичко в този двобой. Точно така. 30 на 29. Инфарктна победа за Спартак. Много важна по пътя към топ 4. Отново се завръщат. Виждате как се радват до щаба на варненския тим. Веселин Станков сега отива да поздрави съперниците, естествено. Предполагам, че ще имат същи претенции пък от състава на габровския тим. Христо Йорданов за тази последна атака на Пламен Петков. Много спорен двобой. Надявам се да ви е харесал. Фейерплей, разбира се, преди всичко. Поздрави между играчите на двата отбора. Спартак победи много трудно Чардафон Гарвало с 30 на 29. Добира успеха си от матча за купата. Успя. Ето виждате сега едно от най-красивите изпълнения, Димитър Стоянов пред центъра, да стигне до много важен успех, който го задържа в битката за топ 4. Най-резултатни в този двобой Живко Димов от състава на домакините с 9 гола и Марио Янчев също с толкова попадения от гостуващия тим. Много драма, гонитба в резултата, много грешки, разбира се, но това го даваме на напрежението. Важен матч, особено за Спартак, който, повтарям, с тази успех, този 30 на 29, се връща в топ 4 и остава в битката за плейофите, а Чардафон запазва третата позиция. Това е най-интересното от този двобой. След секунди, предполагам, ще чуем и коментарите на двамата треньори. Веселин Станков на домакините и Христо Йорданов на Чардафон Габрово. Пред нас е наставника на Спартак Варна, господин Станков. Честита победа, драматична, инфарктна, но много важна за вас. Разбира се, за нас всеки един матч е важен. Подхождаме матч за матч, мислим за всеки един противник по-отделно, правим си разборите. Знаехме, че днес ще се надхитрим с отбора на Чардафон Габрово. Радвам се, че ние излязахме победители от срещата. Така и за купата успяхме да ги победим и за първенство, което съм много щастлив. Голяма драма накрая. Имат ли основания в момента? Виждам, че доста недоволство в лагера на съперник. Ами аз мисля, че те недоволстват от това, че края на матча имаха претенция. Имаха претенции в края на матча за едно 7 метро отхвърляне, което е спорно в случая. Така са преценили съдиите. Това е крайният резултат. Все пак много важна победа още път да се върнем. Връщате се в топ 4. Предстоят ви още два много важни матча до края. Разбира се, ние гостуваме сега на 8 Ловеч. Ще подходим много сериозно към тях. Те са млад отбор, особено вкъщи играят много силно. Надявам се така ние да запазим тая мотивация, това желание, което показахме днеска и за следващия матч, защото е много важен.
Пожелавам ви успех и разбира се успехи за купата, за да не забравяме, че ви предстои полуфинал с Пирин и дай Боже финал евентуално. Да, има доста мачове до края, в смисъл два до края на първенството, два за купата. Надявам всички момчета да са живи и здрави, да имаме подкрепата на нашите близки семейства, на спонсори, на всички. Благодаря на телевизията, че излъчва този хандбал. А също ви благодаря и ви желая успех. Сега пред нас е наставника на Червено Гарбаво, Христо Йорданов. Господин Йорданов, драматична загуба накрая. Видях, че имате и претенции. Какво се случи в тези последни няколко секунди? А за претенциите няма смисъл да говорим. Аз не веднъж съм реагирал и съм бил естествено от страната на губещи. Както виждате, даже вече ми е смешно. Просто мечтая някой ден до там, но той в световен мащаб са така нещата. Примерно нещата наистина се решават на игрището, а не от други хора. Това е единствено не моята претенция, ами моята надежда, която скоро няма да се случи. Така се пак здрав матч да получи? Ми здрав матч, мисля, че от гледна точка на настройката, те бяха настроени, че ще победят лесно, защото ние, както разбрахте, през седмица загубихме един от водещи си играчи, Димитър Петков, национален състезател. Доста време. Да, визитката няма да му я изброявам. За съжаление, не е това проблема, че той не взе участие в този матч, а проблема е дали ще е в същата форма, в която демонстрираше предните матчове, когато се завърне на игрището, а той се завръща именно в най-важните битки, плейофната фаза на първенството. Все пак оставате трети в класирането, със сигурност в топ 4. Ами мисля, че има теоретически шанс да не влезе в топ 4. Но аз пак ви казвам, ние лично сме млад отбор и се уморихме, всяка година се случва едно и също. Явно нещата са разпределени, просто трябва да си изиграем мачовете и накрая да се поздравиме. И да поздравиме тия, които са избрали правилните хора. Все пак да се надяваме, че всичко да приключи фейерплей и коректно си ви пожелавам успех за бъдещето. Да, благодаря. Това беше Христо Йорданов. Останете с програмата на B1B Action TV.